След 13-я конгрес на Българската комунистическа партия в окръжната комсомолска организация се провежда разгърната дейност за изпълнение на неговите решения. Добре известно е какво внимание отделят нашата партия и Димитровският комсомол на въпросите за задълбочаване на връзката за живота с дневния ред на младежкия колектив и комсомолското дружество. В редакционната ни поща непрекъснато пристигат писма от млади зрители, които се интересуват от актуалните проблеми на Балканите. Какво е най-важното в момента? Водени от съзнанието за своята политическа отговорност пред бъдещето, другарите Тодор Живков и Николай Чаушеско отправиха призив към държавните и правителствени ръководители. Край на цитата и добър вечер! Брой 14 на Добър вечер, Пловдив. 10 ноември в Германия. Как падна стената. Децата и кризата. Интервю с Димитър Ташков. Училище постоянство. Истината е в женските умения. Загадки и награди за пръв път къде, какво, колко. Получихте преди малко представа за българската журналистика от преди 7 години. Ако сте забравили как изглеждаше. Тези, които пишеха по този начин, днес не са в пенсия. Те са живи и здрави и даже нещо повече. Тези дни някой ни напомни, че в българската журналистика, в печата, в сферата на словото и духа се завръща Милко Балевщината. За младите тази диагноза не означава нищо. Нас обаче ни обзема едно странно младежко чувство. И затова днес специално предпочитаме да говорим по-малко за България, а повече за Дания или за Германия. Започваме с събития от преди 35 години. От дните, когато сложихме, както казахме, дълги години, щит пред икономическата и идеологическа агресия на Запада. Издигането на Берлинската стена през 1961 година бе приветствано възторжено от България и цялото прогресивно човечество. А ето как изглеждаха събитията в действителност. Ние не знаехме, а и днес като че ли не ни се иска да узнаем. Thank you.
А ето как падаше същата стена, точно преди 7 години. Здравствуйте, товарищ Михаил Горбачев! Здравствуйте, прекрасная Раиса! У меня Нина! Нина Хаген! Михаил, Михаил! Dieses Liedchen ist für dich. Lass sie bloß nicht über den Tisch. Sie nutzt sie uns nicht über den Tisch. Heil, heil. Bleibe klug und bleibe schlau. Bleibe Kind und sei ein Mann. Und sei tapfer wie eine Frau. Sonst gab's Kanonen statt Mutter. Jetzt gibt es Freiheit statt Mutter. Über Sorge, aber für Sorge nix ist und Freiheit ohne Mutter. Ich will in kein Paradies drin. Die Welt soll bloß nicht so mies sein. Ich will nur Wahrheit, Brot und Tomaten. Brot auf die Liebe und den Sonntag. Oi, Mama, was für die Geschichte, mit der Stimme in Russland, was ich auf dem Weg. Oi, oi, Papa, blas, weil die Kuh, Feierchen, du wärmst mich und das macht mir gut. Michael, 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 Michael. Zieht euch warm an. Oi, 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 Michael, Michael. Überall in Ost und West. Freunde, doch auch Feinde, und die wünschen dir die Pest, Michael, Michael. Aber ich wünsch dir Glück, dass du weiter deinen Weg machst, ohne Kugel ins Genick. Da streiten sich die Gelehrten, und die rund ist die Ecke. Ist die Reform und Revolution, wir sind Verräter und dann Recke. Ich bin Schnuppe und Dick, denn ich sie damit nicht kränke. An deinem Herzen soll man dir messen, Freiheit und Lieder und Wunsch zum Essen. Oi, oi, Mama, eine neue Zeit. Седем години по-късно. Каквито ни бяха революциите, такъв днес ни е градския транспорт. Истината се ражда в спор. Отбор А твърди, че България принадлежи към Европа. Отбор Б доказва обратното. И отбор А, и отбор Б, и публиката са все студенти, членове на клуб Отворено образование. А ние ви правим свидетели на първите им опити да овладеят изкуството на публичната полемика. Може някой ден сред тях да са участниците и в поредните кандидат-президентски дебати, кой знае. А дали сме европейци или не, и този спор не успя да изясни напълно. Впрочем, цялото ни общество търси отговора вече седма година с същия успех. Фактът обаче, че у нас младежите се учат на демокрация, със сигурност е доказателство, че дори и да не сме стигнали, поне сме се запътили във вярната посока. С
студиото е господин Димитър Ташков, изпълнителен директор на Хуманитарна фондация Ташко. Вие сте организатори на проведения на скоро семинар в Пловдив защита на младежите и децата от екокатастрофи. Както стана ясно от този семинар, в понятието екокатастрофи влизат общо взето всички поражения от природата или от кризата, нанасени върху населението. Какво е положението с децата? На как се отразява върху тях кризата в България? Първо бих искал да благодаря на САД Център за поканата тази вечер на разговора, свързан с проблемите на хората от екокатастрофите и с проблемите на децата, в частност, с ракови заболявания. Не съм специалист и не бих искал да цитирам факти, които не са известни, но хората в България. Но през декември миналата година по Българска национална телевизия бяха изнесени факти, че броя на хората и на децата, включително с ракови заболявания, за последните няколко години се повишил с 12% в сравнение с 86-та година. И към декември миналата година Министерството на здравето изнесе цифрата 200 000 човека с ракови заболявания в България. Преди няколко седмици, в 24 часа, имаше една голяма статия, която пише, че всеки ден умират 4 човека от рак в България. Тези ужасни данни, които вероятно са верни в известна степен, са резултат от лошо стопанисване на иначе хубавата ни България. Лошо стопанисване както на природата, така и на хората. Оттам и огромните нужди на хората да бъдат лекувани, огромните средства, които се заделят за лечение, докато иначе всички знаем, че профилактиката е хиляди пъти по-евтина от лечението и резултатите са много повече живи хора. Скоро обаче стана дума, че за профилактика не се взема комисионна, докато за големите суми, с които се купува техника, се взема комисионна. Вие лично натъквали ли сте се на подобен прецедент? Аз специално не съм се натъквал, нито вземам, нито давам рушвети или комисионни. Това си е моя вера, откакто съществувам. Но така или иначе, се известно е, че когато става дума за програма за профилактика, това е свързано с една огромна разяснителна, образователна работа, с много печатни материали, с много апостоли, които посещават училища, детски градини и лекари, които всъщност правят ранната профилактика на деца, подрастващи и хора. При една такова разконцентриране на средствата в цялата страна не е възможно да се взимат комисионни, докато за едно детско-хематологично отделение, например, се дават милиони левове през годината за медикаменти. Тогава комисионните са нещо нормално. Ненормално, извинявам се, но така или не ще се взимат. Хуманитарна фондация Ташко оказва помощ на онкологично болни деца. Като към последна надежда ли пристъпват към вас родителите на тези деца? През кои други препятствия са минали те, за да стигнат до вас? Как да ви кажа, вероятно не сте чували много за това, че проблемите на децата с ракови заболявания, освен съвсем медицински, т.е. борбата за живота, са много и разнообразни. Преди два дни имаме молба при нас за дърва и въглища за зимата. Едно семейство социално слабо. Има проблеми с безработицата и с изхранването на децата, които са преминали лечението. Обикновено майката, която получава само 60 дни болнични в началото на откриване на заболяването, след тези 60 дни остава без работа, тъй като обикновено уволняват сега от работа, а срока на лечението е около една година и половина до две. Скоро, извинете, че ви прекъсвам на същия ред на мисля едно доказателство. Тук в това студио беше госпожа Нина Банкова от Регионалния център за социални грижи. Говорихме за ваучерите за подпомагане на социално слабите. И тогава тя точно такъв пример посочи. Родители на онкологично болно дете кандидатстват за помощ, но не я получават, защото по закон не им се полага. Да. Всъщност, според един пореден
съвсем нечовешки нормативен акт, на децата с ракови заболявания се полагат двойни семейни надбавки. Тези двойни семейни надбавки не касаят компенсациите на детските надбавки и затова това, което получават в повече от едно здраво дете, е вместо 15 лева, 30 лева. Много неща има в нашето законодателство, но това законодателство, което за съжаление повече служи на хората, отколкото да управлява хората, е нещо, което е най-лошо в нашата страна, във всички сфери. Вие имате досег в процеса на вашата работа, именно с това законодателство. Мислите ли, че този начин на работа, апостолския да го наречем, събиране на помощи от спонсори, даряване на деца, не бива да бъде насочен и към промяна в законодателството, в някакво осигурено законово вече на подобни случаи? Да, всъщност у нас може би за пръв път започват да се появят някакви наченки на създаване на човешки ценности. Има огромна разлика между понятието милосърдие и благотворителност. Милосърдието е нещо, което човек, минавайки по улица, остава 5 лева на един просек или на някой, който свири на главната. Това е милостина. Това е милосърдието на човека, който проявява добро чувство към човек, който има нужда. Конкретно. Докато благотворителността всъщност е начин на живот. Тази благотворителност, която кара хората да си помагат един друг, а не всеки да гледа как да направи далавера или как да излъже някой друг. И всъщност благотворителността много често сплотява обществото, създава човешките ценности, които в този другия свят, на който ние завиждаме, се казват common values. Това са общите ценности на хората, които всъщност им помагат да живеят добре, да работят заедно и да успяват самите те, държавата, така нататък. У нас тези общи ценности, за съжаление, липсват и това е нещо, което ни разединява, както често казвам, за съжаление. Разделяйки се като чехлачета, ние живеем като чехлачета. Децата от домовете за сираци в Пловдив все още имат нужда от дрехи и обувки за зимата. Нашата акция продължава. По инициатива на екипа от клинична лаборатория в 6-та поликлиника, квартал Тракия, целият персонал се включи в нея. Виждате резултата. Дрехите и обувките бяха отнесени в дома за средношколци. Част от тях, по-малките, ще отидат при децата от Мария Луиза. Чрез Добър вечер Пловдив в трите дома в града до сега бяха получени над 15 индивидуални и 2 колективни дарения. Усилията имат смисъл и се струват. Ето какво казва директорката на дома за средношколци, госпожа Стамена Стоянова. Още един път у мене се затвърждава убеждението, че пловдивчани са наистина хората, които биха така, били милостиви не само спрямо собствените си деца, а спрямо тези деца, които наистина се нуждаят от грижите на обществото. Благодаря и се надявам, че тази полезна традиция ще продължи, защото ни чакат още много трудни месеци, на които така, аз разчитам, че децата в домовете ще оцелеят. Припомняме ви още един адрес, на който очакват вашата помощ, пловдивчани. Да чуем отново директора на училището за деца с увреден слух, господин Марин Писков. Добре, когато се обадите в Министерството и поставите тези проблеми, предполагам, че нееднократно сте го правили. Какъв отговор получавате? Отговорът е стандартен, стереотипен, пари няма. Пари няма, но децата ги има и са живи и искат да ядат всеки ден. Точно това е последната бръмка в виригата и тук отекват най-силно проблемите и рефлектират най-силно неприятностите. Децата са тук и ние трябва да ги храним с нещо. Това нещо не ни се спуска от никъде, ние със собствени сили и средства се мъчим да излезем от кризата, да оцелеем през предстояща тежка зима. Добре, обръщаме се отново към пловдивчани. Както помогнахте на децата без родители с дрешки, втора употреба, с обувки, тук там е с храна,
Помислете и за децата с увреден слух в Пловдив. Те не са само от нашия град, но това са деца, които всеки ден имат нужда от храна, а както виждате, никой не им подава ръка. Имало е време, когато в пловдивските училища благотворителността е била широко застъпена. За едно такова училище стана дума в загадката ни в миналото предаване. Тази загадка не ви затрудни, драги зрители, и верният отговор е техникума по облекло сегашно име, а на май по-старо име и първо име училище Постоянство. Поканили сме в студиото госпожа Катерина Начкова, възпитаничка на това училище и дъщеря на бивша негова възпитаничка, за да ни разкаже нещо повече за традициите. Знаем, че както прочетохме в текста от книгата на Овъджия Пловдивска хроника, там не са влизали кои да е момичета от Пловдив. Влизали са по-отбрани деца и това, което са получавали пък като умения, е било високо ценено. Така ли беше наистина? Да. Моята майка преди 64 години е била възпитаница на това училище Постоянство. Била е мечта на всички родители да запишат децата си в това училище, но малко са успявали, защото се е заплащало и доста скъпо е било. Спомням си, че моята майка казваше, някъде 2000 лева е плащала. И просто са работили, шили се, за да си заплащат тази сума. Не всяко дете е можело да учи там, но имало е някакво благотворително дружество, женско, доколкото си спомням, което е помагало на такива деца, сираци и много бедни деца са учили. И това е било голяма мечта там да учат, особено момичетата, защото това училище е дало много хубаво възпитание, традиции и е било мечта една домакиня да го завърши. Изглежда няма смисъл да ви питам дали една жена днес трябва да има такива умения, но все пак мислите ли, че те ще й помогнат да излезе от кризата, поне някак? При всички случаи, аз мисля, че всяка жена, поне малко от малко, трябва дори да не е завършила това училище, трябва да умее да направи това нещо вкъщи. Защото сега особено е толкова трудно, толкова скъпо се заплаща за живот, за да помогнеш да направиш нещо, дори да ни пердете да ушиеш, някакво бельо, нещо, чешафи, възглавници, това е нещо ценно. И особено радостно е една домакина да разбере, че това е направено от нейната собствена ръка. А не мога да кажа, че и мъжа няма да бъде доволен от това нещо, защото няма първо да плати, второ ще знае, че това е направено от неговата съпруга. И така българката продължава да бъде добра домакина. Сега ще ви предложа вие да теглите хората, които ще получат ето такава касета. Това е наградата от тази загадка. Първата касета подарявам на вас. Заповядайте. Благодаря ви много. Значи остават още две имена. Радослав Иванов, Пекин, да покажа. Дайте тук. Да. Радослав Иванов, Пекин, 23. И още едно име. Андриана Христева, Перетошев, мисля. Перетошев, Андриана Христова, Перетошев 3. Това са двамата наши зрители, които ще получат наградата. Сега да минем към следващата. Честите. Да минем към следващата загадка. Тя, както знаете, отново е свързана с историята на Пловдив. Ще ви прочита отказ от една книга. Слушайте внимателно. Предприемчивият габровски капиталист Върбанов пристига по време на мострения панер в Пловдив с няколко автобуса и установява временна автобусна служба от централната гара до Филипово. Предизвикателството на предприемчивия габровец предизвиква остър протест от страна на файтунджиите, а цялото съсловие от файтунджии, сарачи, колари и прочие, засегнати от конкуренцията, отправят остър протест до общината против автобусите. Дързостта на габровеца обаче свършва своето. Пловдивската община веднага започва преговори за доставка на автобуси. Още в края на годината за първи път в Пловдив вътрешноградският транспорт се осъществява от 8-дневни и 2-нощни зелени и червени автобуса. С този акт се слага началото на обществения градски транспорт в Пловдив. През коя година става това? Коя е рождената дата на пловдивския градски обществен транспорт? Правилният отговор на този въпрос ще намерите в книгата «Пловдив между двете войни» от Донко Дочев.
Тези два тома са и наградата за човека, познал верно нашата загадка. В новата ни рубрика «Къде, какво, колко» ще ви информираме за бизнес, култура и други любопитни неща. А ето и новата ни загадка. Как се нарича нишката, която придава блясъка на дамското бельо? А този красив спален дамски комплект, предоставен от фирма Дели Карамфил Елхово, е за победителя от нашата загадка. В Пловдив, на улица Железарска, номер 1, може да намерите още детско и мъжко бельо от трико, полиестер, сатен, всичко това производство на Дели Карамфил. А сега към предстоящите културни събития. В понеделник от 17 и 19 часа в Синдикалния дом театър Ла Страда представя Ромео и Жулиета. И пак в понеделник в зала Съединение се открива годишната изложба «Базар» на Средното специално училище за сценични кадри. На 15 ноември в Дома на Народната армия юбилейен концерт по повод 50-та си годишнина ще изнесе най-известния пловдивски естраден певец Христо Кидиков. На 14 ноември, четвъртък, в Синдикалния дом, актьори от театър Възраждане представят стихове на Трендафил Акациев.